а душичката си чул да пее. Ей, веднъж човек живее. И без излишно да се мая пукнат, заспане да търся стая. Сума улици пребродят, пазарлък с кърта и води. Най-подир открих една тавана си. Обстановката спартанска, на цената на леглото, горе-долу джакпота на тото. По-изгодната вечеря щях едва ли да намеря, а не искат да рискувам и на плажа да нощувам, затова офертата приех и килерчето не е. Айде сега, майната му да. Много важно. Настроението плажно и радостта ми тъй голяма шепнеха, проблеми няма. И щом си настаних багажа, побързах гърлото да смажа. Слязох долу в механата. Леле! Шопската салата бе вълшебна с ракия. Кеф ми стана, не го крия. Започнах волната програма с аперитив 400 грама. Направил постната попара, мешана поръчах, двойна скара. 10 вилички опатках и баяк се понасвятках. За меде си взех суджук, но с това не спрях до тук. Раци, морски вкусоти, после уиски, ядки, близоти, дегустирах и луканка, леден фреш с сламка, палачинки с пчелен мед и накрая и сладолет. Като ще съм човек бял, ще съм пил и ще съм нял, нали? Тъй наивно разсъждават и бая се заблуждават. Ама нека ми е хак, като съм си дърта хак. Келнер сметката донесе и я кълна ми отнесе. Сърцебиене получих и сменацата приключих. Вътре в мене нещо се прекърши, защото пачката хич не помня как накрая се прибрах в моята стая. Под езика с валидол, ужасен главобол, цяла нощ съм се превивал, въобще не съм заспивал. Сутринта, щом чух петлите, бързо плюх си на петите и заедно с второто ми аз заминахме си от Бургас. Гафи курортиста. Вчера тръгнал, днес се върнал. Го иде курортист пишман, поел камин Каспичан. На комшийката разказах как курортно се поряза. Тя пък по рецепта стара ми спретна срещу махмурлук по пара. Така съдбата ми прокуди, моите мераци луди. Живота пак по-старому потече, но новини не слушам вече. Само тъй понякога вътрешния глас, демек второто ми аз, лафове пробутва разни и се опитва да ме дразни. Митьо, и аз се погледало виж, Госпоже ми ти пердиш. Ма да някога да прощаваш, ма за плейбой хич не ставаш. Соленичко излиза май морето, когато не ти е яко портмонето. Аз обаче най-спокойно отговарям му достойно. Що бе, викам? Мъдростта народна казва, всяко зло е било пък за добро. Яко размисли се харно, пък кажи не е ли вярно? Всяко зло е за добро. Че нали заради премеждията мои лански, днес пък съм участник, взевзека капспичански.